Здравейте, хора! Започваме кариерата ми на FC Mobile. В миналия епизод държавата не успя да кача, защото имаше някакви проблеми и не ми даде. Така избрах си Барса. Това за сега от отборът ми. Не малко хора да ще трябва тук. Да, за сега това е отборът ми. Сега мисля да правим малко мисии, може би. Да, тук има мисии. Само за това. Така, имам 2200 и 50 гема. Добре, нали сме и в клан. О, вече сме на четвърто място. Ето го първият ми Aqua vs Inferno. Такова. Пак. Отварям го. Честно казано, аз не знам къде да видя... Не, знам да е, не съм ги видял, просто самите играчи на Aqua vs Inferno. Ето го. Да видим се. От Германия всъщност тук може да ми се падне, искам да видим. Сейн може да ми се падне. От Германия може да ми се падне Сейн. Сейн и Бранд. Само това може да ни се падне. Но не ни се падна нищо. Week 2 излиза, мисля, че е утре, защото днес сме сряда. Тук не знам какво се прави. 400 точки, аз имам 10 такива. Skill Masters, Draw 5 Games. Така, да, добре. Какви неща мога да спечеля тук? Не знам какво да спечеля. Трябва ми някъде за джемове нещо, което да мога да взема. Нещо с джемове. Защото точно това в момента събирам. Аз съм избрал Team Inferno, защото Балмазини много повече ме кефи от май Марадона. Не, чак, какво беше? Пеле и Марадона, ама Пеле ме кефи повече мен от Марадона. Оу, какво? За какво съм под шардове? Чакай, какво? Аз нещо май не разбрах. Шампионска лига, какво стана? Най-добрите 11. Ето го моят любимец. Ленинска. Как искам да се бъде за него. Фактически аз имах много по-хубав отбор на моя си телефон. Това е на майка ми телефона, но моят телефон е много стар вече и се прецаква. И не мога вече да играя на него. Да, така че... Да. Сега се връщам. Сега като изглеждах в стора какво има, се натякнах на тези Champions пак. Тук има какво беше това отбор? Не му знам името на това отбор. Тук има Ошимен, Юслера, Санче, Ялми, Сторе, тези някакви. Аз те всъщност да ги знам дори какви са. На Наполи, тук не, фактически сега се замисля, всичко ще ми свърши работа. Само да не е дясно коло, защото си имам Ямал. А Ямал няма как да го дам. И
този пакет на Ливърпул. Според мен този пакет на Ливърпул ще ми помогне най-много на отбора. А и аз Ливърпул ги харесвам. Роланд плюс. Да, медвежа на Division Rivals. Ама чу. И сега май смотрим, да. Ще трябва да играем един матч. Не виждам. Ама човек бива. Казахте, че водата не е такова. Не е студена обаче. Ей! Отборът ни. И този. Казах ти. Барса срещу Париж. Играл сме друг път всъщност на FC, така че съм научил някакви неща. Само не мога да разбера защо е малко трудно. Седи. Френки! Налево. Хернако. О, нет, фан срещу упрек. Не, ще се спра с този ток. Добре, касираш. Яма, защо толкова назад се не можат? О, яма. Гол, да. Гол за Барса. Карах един гол. Не беше един от красивите голове. Но важното е, че е гол. В такива мачове просто трябва да вкараш. Също вкарвам, веднага след това. На моят телефон нищо не прави вече. Капдевила. Десенвакович. Ще спомня. О, божечко. Не беше бошки палка. Не беше палка. И то голът беше в малко пространство, докато е. Едно просто. Само. Да. На малко пространството са най-гадни. И те, които ти прескочат ръката. Знам ключим ръката. 3-0, първо по време. Добре сме. Това е, че не мога да си играя, ако те върши инферното. Или пък не мога да играя Шампионската лига. Което малко ме яд за това. И отново го ето, всъщност стана вече съдници. Но щом ще ми отнема в гол, ще вкарам още. О, аз всъщност в момента... Дай ми става малко же. Защото смисъл той няма никакъв.
Nisam se. Falc. Falc с ока. Описанието. Да завъртих тук. Напълно съм сигурен къде да забил. О, не. Да, не сте от мен. Опита се. Последва също. Да, Юнг. Залева. Левандовски за айде, още един гол. Не залепихме този приятел. 5-0. Такъв беше всъщност матча срещу ПСЖ и Интер на края на Шампионската лига. Наистина. Много беше слабо това. Не беше. Иначе съм вкарал такъв гол с Роналдо. Не стара конец. Аз съм го ползвал. Това си едно ще го вкара със сигурност. Имам раза, която ми смените мало. Да, това е край на матча. Няма смисъл вече, всъщност. Да. Добре, матчът свърши. Обаче ще трябва да направя едно кратко прекъсване.